бустерната доза повишавала с 20% неутрализиращите тела в организма при омикрон. Това е мнение изрази вчера академик Богдан Петрунов от Българската академия на науките. Предизвикат ли омикрон тромбози? Опасна ли е хремата за мозъка? Питаме сега вирусологът от Националния център по заразни и паразитни болести, доцент Любомира Николаева Гломов. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Предизвикват ли всъщност? Предизвиква ли омикрон образуването на тромбози? Със сигурност, ако ги предизвика, ги предизвиква в значително по-ниска степен, отколкото предишните варианти. Просто защото неговата репликация, размножението на вируса е концентрирано предимно в горните дихателни пътища. А тромбозата като явление на болестта COVID е инсито на място, обикновено в белия дроб. Така че омикрон много рядко достига до белия дроб. Но това, че общо изглежда, че вероятно е по-леко протичането от заразяване с омикрон, в никакъв случай не бива да ни успокоява, защото от щатите идват доста тревожни новини. След COVID, след преболедуването? По принцип, от боледуването от омикрон там също е много, много разпространен варианта. Обаче те имат доста голяма заразеност, доста голяма хоспитализация, процент на хоспитализация и доста голяма смъртност. Всъщност те имат смъртност почти равна на тази от Делта вълната и която представлява около 2/3 от смъртността в ерата преди ваксините. Защото можем да разделим COVID периода на две ери, преди и след ваксините. Да, преди и след ваксините. Какво означава? Как да го тълкуваме? Ваксините не са ефикасни, трябват на нови разработки или каквото и да правим, винаги вируса ще ни изпреварва с неговите мутации. Ние, човечеството и не само човечеството, живота на Земята винаги живее с вирусите. Те са съпътстващи на всичко живо, така че трябва да се учим и да се адаптираме. Със сигурност COVID и вирусът, причиняващ COVID, ще остане сред нас. Да се надяваме, че еволюцията ще поеме характерният за повечето вируси път на превръщане на патогена в по-малко патогенен, но пък доста заразен, защото и той се бори за място под слънцето. Доцент Гум, опасна ли е хремата при омикрон? Това, което казва един руски лекар, е, че омикрон хремата не е толкова безобидна, колкото ни изглежда и се стига до увреждания на мозък. Специалистите по уши, нос и гърло ще кажат, че хремата наистина не е нещо безобидно. Това е нещо, което трябва да се знае, причината за него да се лекува съответно. Защото хремата косвено води до хипоксия, до по-ниско насищане с кислород. Когато е по-продължително ли обаче? Нека да оставим това на лекарите по уши, нос и гърло. Иначе COVID, изобщо вируса SARS-CoV-2, вече се установи, че причинява някакви неврологични симптоми, защото един от основните, особено дори при омикрон, това е много характерно, един от основните симптоми е тежка уморяемост. Много, много. Хората не са физически много зле, нито температурата е много висока, нито белезите на възпалението са много високи, но имат невероятно чувство за умора, отпадналост, абсолютно загубена работоспособност. Да не говорим, че дългия COVID, който вече се оказа, нали, съвсем... Лонг COVID. Да, лонг COVID. Също някои от неговите симптоми са чисто неврологични. Значи, ролята на хремата не, а ролята на вируса в неврологичната симптоматика е. Заговорихте наистина за симптоми. Основно умората ли отличава омикрон? Можем ли наистина вече да кажем, има ли набор от, да кажем, 10 признака, които са специфични? Не. Болестта си е същата. Това е COVID-19. Знаеме, че дори оригиналният уханският вариант, 80% от хората, при тях протичаше относително леко инфекцията, 20% се влушаваха. Делта беше малко по-сериозен вариант, с малко по-малък процент на тези, които преминават относително леко, но не може да се каже въз основа само на клиниката да се определи дали става въпрос за омикрон, за някои от другите варианти. Говореше се за това, вариант, че един такъв симптом, като липсата на апетит, че той ни сигнализира за омикрон.
Не може да се каже. Много субективен симптом е, за да може да се... Споменахте обаче Делта варианта. Той изчезнал ли е вече или не може да, да твърдим такова нещо? Или продължава да, продължава да се разпространява? Продължава да се засича, но лека по лека отстъпва, включително и в нашата страна, отстъпва мястото си на Омикрон. Това е логично. Не се състезават двата варианта сега? Не се състезават. Омикрон спечели състезанието, защото почти 75% от секвенираните проби, които са проби взети в периода до 20 януари, нали, това, което публикуваме на сайта на Националния център, 75% от пробите взети до 20 януари са с вариантът Омикрон. Да. Върнахте наистина интересно лентата назад от Алфа, от първата версия към Делта, която беше доста по-силна, много по-сериозно протичане, сега към Омикрон варианта. Това е естествена крива ли е, която се вижда при засилване, разпространяване, тежест? Да, така е. Вирусите по принцип мутират непрекъснато, защото ние сме заедно с тях в едно състезание, на една писта. Вирусът трябва да запази своята жизнеспособност. Ние трябва също да запазим своята жизнеспособност. Ние правим това с помощта на имунната си система, която неутрализира вируса. Т.е. той трябва да вземе преднина пред нас в този кратък период, в който имунната ни система не е съвсем подготвена или е дезориентирана от новия нашественик. Така че това състезание с периодично единия печели, другият печели, човечеството си е научило урока, състезанията се печелят с трениране на имунната система за среща с патогена. Това става или чрез преболедуване, с всички екстри на преболедуването и с всичките рискове, защото Омикрон може да протича по-леко, но пак има риск. Намаление риск не означава нулев риск. Или пък другия начин да спечелим състезанието е да обучим имунната си система чрез ваксините. Появиха се статии, бяха ме опровергани веднъж, но искаме от вас да го чуя. SARS-CoV-3. Ако напиша сега в Google SARS-CoV-3, ще ми излязат поне 10 статии. Съществува ли? Какво означава? Защо се пишат тези наименования? SARS-CoV-3 няма. Решението за име на вирус, за определяне на нов вариант, на нов щам на един вирус, за възникване на нов вид, това става въз основа на големи международни екипи. Специално има си такъв международен комитет по таксономия на вирусите. Само те могат да дадат име на вирус. Това, че някой нещо е решил, може би в гонене така на момент на слава, но SARS-CoV-3 няма. Доцент Гомп, в тази връзка сега с появата на новите подварианти, един от които подвариантите на Омикрон, един от които казваме, че е по-заразен от останалите, може ли да очакваме появата на следващ вариант след Омикрон? Или всичко това можем да очакваме. Еволюцията е непрекъснат процес. Това е просто нашето знание. Знанията, човешките знания напреднаха до толкова, че ние сме в състояние да следим еволюцията в реално време. Това, представете си, другите предишните поколения не са имали този шанс да могат да следят революция в реално време. Това не е било възможно по време на пандемията с грипният вирус 1918 година. Така че, да, учените са просто имат този невероятно шанс благодарение на развитието на технологията да следят еволюцията, медиите съответно да представят достиженията научните на широката публика и сега сме много по-информирани, много по-знаещи. Какво от това обаче? Наистина, какво излиза от натрупването на толкова много различни данни в посока лекарства, в посока ваксини, еволюция на ваксините, различни видове? Това е, може би, най-големият тест за ваксините на световно ниво. Какво, когато имаме тази информация? Когато се срещнем след 10 години, дай се Боже, с нещо подобно, по-бързо ще реагира медицината, ще имаме по-големи правила, по-ясно разграничение на хората. Защото пък от SARS-CoV-1 сякаш не се научихме.
с SMS в Сингапур са ги локализирали и са ги карантинирали. Сега, да, това е голямата разлика между тези два вируса е тази, че SARS-CoV-1 предизвикваше единствено симптоматични инфекции. Тоест, можеше много лесно да се разбере кой е болен, кой е носител, докато SARS-CoV-2 поумня и се скри в безсимптомното или леко протичане на болестта. Ето ви пак еволюция на, нали, в реално време. Така че SARS-CoV-1 успя лесно да се локализира в общества, които знаете, че... Ето, виждате в Китай, те са привърженици на идеята нулев COVID и виждате сюрреалистичната картина на, на състезанията. Състезания без публика... Според мен спортистите са страшно ощетени от пандемията COVID-19, защото липсва им допинга на публиката, липсва им условията за трениране нормално. Така че ние трябва да се научим да живеем с този вирус и да вземаме мерки, които да не ограничават много нормалния ни начин на живот. Това само знанията ще ни позволят. Доцент Глом, като казвате, трябва да се научим да живеем с вируса. Как обаче ще се научим да живеем с непрекъснатото поставяне на ваксини? Сега вече обществото продължава да си поставят бустерната доза. Обаче в други държави се поставят четвърта, пета доза. Сега знаем, че Pfizer и Moderna също разработват специализирана ваксина срещу Омикрон. Ще се наложи ли четвърта доза да си поставяме или това ще бъде във времето по друг начин ще се случват нещата? Лично аз не вярвам, че ще се мине на дози на всеки 3 месеца да се слагат. Това просто мисля, че е несериозно от имунологична гледна точка, но нека имунолозите да кажат. Да, хората се притесняват от това. Със сигурност няма да бъде така, но не бих се учудила, ако ваксината срещу SARS-CoV-2 стане на годишна база. Т.е. в началото на есенно-зимния сезон да се направи една ваксина, която ще е модифицирана спрямо очаквания циркулиран вариант. Говори се за такава 5-валентна ваксина. Говори се много и на Moderna, и на Pfizer ваксините срещу, насочени само срещу Омикрон, са в клинични изпитания до третата фаза. Работи се върху комбинирана грип-корона ваксина. Говори се, работи се, не само се говори, работи се за пан-коронавирусна ваксина, която да обере и тези сезонните уж безобидни, но само майките, които имат болни деца с 40 градуса температура, могат да кажат знаят, дали една инфекция е безобидна. Да. Също така съм чел статии, радвам се сега да коментираме и тази посока, че не бива да се ваксинира масово населението по време на епидемия, да не говорим на пандемия. Почти нямахме избор обаче, може би, като човечество. Дали това активно ваксиниране не накара да бързата еволюция пък на вируса, който да заобиколи имунния отговор? Науката, в това е величието на науката и изобщо на човешкия разум, че той се учи от своите грешки. Тази теория е изпълзяна от стари учебници. Епидемиологията е една наука, която се развива неимоверно бързо и COVID-19 даде допълнителен тласък на това нещо. Така че отдавна тази теория не е валидна. И включително е заложена в националните планове за борба с ваксинопредотвратими заболявания. Ако влезе, не дай Боже, полиомиелит в България, ще се започнат масови имунизационни мероприятия на децата до 5 годишна възраст, независимо от имунизационния им статус към момента. Така че това е... Вие как мислите, че се овладяват епидемии от холера в страните, в които възниква? Когато възникне епидемията, се започва имунизация на населението. Това е съвременната епидемиология и борбата с заразните болести. Липса на данни ли е било това твърдение някога, което казвате, че изпълзява от старите учебници? 70-те, 80-те години ние така надменно вдигнахме нос, че сме преборили инфекциозните болести. Наистина, с повишаване на материалното благосъстояние, на така, общественото, общо канализация, нали? Да, наистина инфекциозните болести се поскриха малко. Знаете, специалността инфекциозни болести затихна. Никой не проявяваше интерес към тази специалност.
резултатите са налице. Нали? Винаги дивото взе превес на това нещо. Така че тази надменност наша се заплати. Тогава можехме да си позволим да говорим, че ако има огнище, няма да вакцинираме, защото всички са вакцинирани. Така. Доцент Гом, ще успеем ли да си поемем въздух от Омикрон? И изобщо може ли да говорим за затихване на вълната? Математиците прогнозираха сега до средата на месец февруари някакъв пик и след което затихване на вълната. От друга страна, специалисти говореше се сериозно за това, че най-вероятно Омикрон ще донесе края на пандемията. Други пък казват, че това няма да е така. Може би край на пандемията, като пандемия, т.е. епидемия, обхващаща целия свят, може би ще дойде, защото виждате, че в страни, в които имунизационното покритие е високо, независимо от високия брой новозаразени, те си позволяват да раздигнат голяма част от мерките. Раздигането се състои в мерки, които са подобни на нашите в момента. Давам за пример Дания, която има страшно много на дневна база случаи на новозаразени, над 30-40 хиляди, но имат близо 90%, ако не се лъжа. По-малко от 20 смъртни случая. Ние с нашите 176, с повече от 1100 ново постъпили в болница, просто мисля, че още основната не трябва да мисля. Основната цел е намаляването на смъртността, казвате. На смъртността, на постъпването в болница. Нали разбирате, че този ресурс, който се заема за да лекува COVID-болните, голямата си част те са невакцинирани, отнема от ресурс за лекуване на останалите заболявания. Защото масово лекари се командироват от едно отделение в COVID-отделение, за да може да се поеме заболеваемостта и нуждата от медицински персонал в тези отделения. Да, най-важното е намаляването на натиска върху болничните заведения и наистина намаляването на смъртността. Да се надяваме, че ще успеем бавно, но с сигурни стъпки да го постигнем. Благодарим ви за този разговор. Много благодарим. Наистина винаги интересен доцент Любомира Николаева, Глоумп от Националния център по заразни и паразитни болести в студиото на България сутрин.